Уважаеми брати и сестри, добре дошли в утрото на святия неделен ден в храма на Първа Евангелска църква. Ще помоля да се изправим и да чуем призивните думи от Божието Слово, Псалом 119 стихове от 129 до 133. Чудесни са Твоите свидетелства, затова душата ми ги пази. Изясняването на Твоето Слово просвещава, вразумява простите. Отвори широко устата си и въздиши, защото поднеях Твоите заповеди. Обърни се към мен и се смили над мене, както постъпваш към онези, които обичат Твоето име. Направлявай стъпките ми в Словото си и не оставяй да ме завладее никое беззаконие. Амин. Святи Боже, и ние искаме тази сутрин да Ти кажем, че сме дошли, защото обичаме Тебе и Твоето Слово. Защото Ти си ни повикал при себе си и си ни помогнал да бъдем вразумени от Библията. И Те молим сега, нека то, Твоето Слово, да бъде в центъра на нашето хваление, на нашето проповядване, на нашето поклонение изобщо. И нека Неговите думи да вземат централно място в нашето сърце и в нашия живот. Благодаря Ти, Господи, за всеки един от нас. Благослови ми сега, защото се нуждаем от Тебе. Амин. Можете да вземете местата си и да останете прави, както предпочитете. Ще изпеем няколко песни подред. Грей о Христе, мощта от сила, небето е Ти. И аз влизам в присъствието. Yeah.
Thank you.
е вярно, че тази сутрин отново, о Господи, Ти си сред нас, Боже. Защото дори и двама и трима, когато са събрани в Твоето име, Ти си сред тях, Исусе. Благодаря Ти за тази чудесна благодат, която Ти ни подари. За тази възможност сега да сме тук всички заедно, да Ти се покланяме, да издигаме гласа си към Тебе. Моля Те и тази сутрин мислите ни, сърцата ни да бъдат насочени изцяло към Тебе, Господи, и Ти бъди издигнат на това място, Господи. Моля Те, благослови ни, Боже. Ответен прочит номер 7, нека да го прочитаме.
прочетем заедно възхвала на Бога. Хубаво е, когато църквата заедно прочита Божието Слово. Както е денът пъхти за водните потоци, така душата ми въздиша за Тебе, Боже. Душата ми за Бога, за живия Бог, кога ще дойде и ще се явя пред Бога. Моите сълзи ми станаха храна през деня и през нощта, като непрестанно ми казват, къде е Твоят Бог? Изливам душата си дълбоко в мен, като си напомням това, как отива да с множеството и завежда шестието в Божия дом. Глас на радост и хваление с множеството, което прослушаш. Защо си отпаднал, душа моя? И защо се смущаваш дълбоко в мене? Надявай се на Бога, защото аз още ще го славословя за помощта от лицето му. Боже мой, душата ми е отпаднала дълбоко в мен. Затова си спомням за теб от земята на Йордан и на планините Армон, от гората ми са. Песна призовава весна в шума, със шума на твоите водопади. Всички твои вълни и твои развълнувани води преминаха над мене. Но пак ден Господ ще завърши за мен и сестра си. И нощта песента му ще бъде с мен и молитвата към Бога на живота ми. Ще кажа на Бога, моята канара, защо си ме забравил? Защо ходя на жален поради притеснението от неприятеля? Сякаш се трошат костите ми, когато противниците ми му проявят и непрестанно ми казват, къде е Твоя Бог? Защо си отпаднал, душа моя? И защо се смущаваш дълбоко в мен? Надявай се на Бога, аз още ще го славословя. Той е можен да излезе и Бог мой. Да се надяваме в Бога, независимо какво ни се случва, независимо какво става в нашия живот. Това е нещо, на което само Божия Дух може да ни научи в годините, които вървим с Него. Нашата църква има една съседка, на която днес ще отбележим юбилеен ден. Ще помоля сестра Станка да излезе напред. Станки, ще ти прочета картичката, която ти е написала за тебе. Има и скромен подарък, и малко цветя, но за това по-късно. Скъпа сестра Станка, честит юбилей, пожелаваме Божията благодат да е върху теб и скъпите на сърцето ти хора да се наслаждават на даровете му всеки ден. Господ да те пази от всяко зло, Господ ще пази душата ти, Господ ще пази излизането ти и влизането ти от сега. Благодаря на Бога, че ми е дал толкова много години, а те са 90. Благодаря на Бога, че ми е пратил в тази първа евангелска църква, която е и мой дом. Благодаря на всички сестри, които през тъмните зимни нощи вечери ме довеждаха до моя дом. Благодаря, но обичам ви. Чакай малко да се помолим към Тебе. Святи Боже, благодаря Ти, че си ми подарил една Станка. Моля Те да я благославяш обилно със своето присъствие. Моля Те да продължаваш да се грижиш за нея, както и сега се прави. Моля Те всеки ден не натъвява да се усилва. Моля Те Твоята благодат да почива на нея и на нейния дом. Моля Те онова, което проси и желая дълбоко в сърцето си. И е според Твоята воля да й го дадеш. Моля това в името на Христос. Как след 90 години да
дали ще можем и ние да кажем вярваме в Господа. Това е следващата песен, която ще изпеем на нашия Бог. Дано да можем. Нашите брати са свикнали, които са ходени заради вярата в арабски.
и свободно може да проповядваме и изповядваме Твоето Слово навсякъде. Научи ни наистина да оценяваме този дар, за който нашите предшественици са се молили и са жертвали живота си. Най-вече ти благодарим за думите на вечен живот, които се съдържат единствено и само в Твоето Слово. Благодарим ти за всяка Твоя благода, за всяка глътка въздух, за всяка глътка вода, за всяка капка храна. Благодарим ти за дара на Твоето Слово Библията, за дара на Твоя Святи Дух, който ни води във всяка истина и всяка правда. За дара на Твоя единороден Син, който ти пожертва на Голгота за отпущение на нашите грехове, който ти възкреси за наше оправдание, който един ден отново ще дойде да съди живите и мъртвите, а нас на седем жена. На Тебе, Господи, отдаваме слава от сега и сега цялата вечност. Един Бог, Свята Троица, Отец и Святи Душе. Амин. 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 Добре, може да вземете вашето място. Уважаеми брати и сестри, ние продължаваме нашето разглеждане стих по стих на първото послание на апостол Павел в Църквата на Коринтия. На нашата първа среща с това писмо ние се запознахме с автора, с неговия сподвижник, с църквата, до която Павел пише и с благословението или поздрава, това Павел прави. Днес ще се срещнем с едно уникално изложение на темата за Божията благодат. И за това как следва да се отнасяме към нея и нейното действие сред нас в църквата. Стихове от 4 до 9 заемат ключово място в въведението на писмото и задават тона, с който апостола ще се отнася към своите брати и сестри в Коринт. Той е прекарал повече от година и половина в този град, като е основал и изграждал църквата с много любов. С изключение на църквата в Ефес, това е мястото, където Павел прекарва най-много време. Отделя го да настави църквата, е сигурен, че основата, която е положил, е твърда, че тя е нараснатия Христос и не може и не бива да се заменя с друга. След като се премества в Ефес обаче, той получава обезпокоително известие, че в Коринт са се зародили множество проблеми. Идват други учители, които с красноречието си замайват другите на неговите там. Философии и ритории, които с говоренето си впечатляват със светската си мъдрост, но не проповядват движение от Святия Дух, а позволяват светщината да внесе в църквата. Живота на коринтяните до толкова не се различава от този в света около тях, че те са наречени невръстни в Христос, наречени са плътски от апостола. Той не може да ги захрани с твърда храна, а може да ги дава само мляко, като на малко дедото. Сред тях се среща блудство, прелюбодеяние и неморалност. Съдят се един друг в светските съдилища. Пред света църквата се компрометира. Това Павел не може да допусне. И поради тази причина се заема да съветва коринтяните как да живеят подобаващо за своя Господ. Разглеждайки стихове от 4 до 9, бих искал да видим три неща. Първо, благодарността към Бога в стих 4. Второ, причината за тази благодарност, Божията благодат, стихове от 4 до 8. И трето, поръчителя и гаранта за тази Божия благодат, стих 9. И така, на първо място, благодарността към Бога. В първата част от стих 4 апостол Павел започва с благодарност. Винаги благодаря на моя Бог заради вас. Пише той. Започва с най-положителните думи, на които е способен. Изразява най-топлите си чувства към своите брати и сестри. А това, че благодаря винаги, означава, че той използва всяко време,
всяко място, всяка възможност и обстоятелство да благодари за вярващите в Коринт. Редовно апостол отправя взора си към трона на благодата, за да излее своята благодарност към Бога за тях. Павел е изключително духовен човек. Духовният човек винаги прозира Божието действие и е благодарен на Създателя за всяко нещо, което получава от небето. Незрелият вярващ търси негативното, се концентрира първо върху него, без да може да надраства чувствата си. Да види Божието дело от човека. Не, че отрицателните неща не бива да се коментират или за тях да се говори, но е хубаво да се научим да сме благодарни за действията на Господа в хората около нас. Колкото по-благочестиви сме, толкова по-благодарни ще сме за всичко, което Той прави за нас и за нашите братя и сестри. Интересното е, че Той започва своите съвети с благодарност за тази църква. Въпреки че тя в известен смисъл е тръна в плътта на апостола. Църквата, която може би го е разочаровала най-много, но Той не си позволява да не е благодарен на Бога за нея. Уникално. Абсолютно уникално. Кога за последен път сме благодарили за църквата, която посещаваме и на която сме членове? Няма църква без проблем. И тази не е без проблем. Но кога сме благодарили последно за нея? За Божието действие сред нас. След поздрава към коринтяните, Павел изразява искрена, истинска благодарност към Бога за тази църква. Независимо, че тя е плътска, независимо, че има голяма доза свещина в нея, независимо, че е изтъкана от проблеми, той благодари на Бога за всеки един вярващ в нея. И то не е толкова за вярващите в нея, колкото за Божията благодат. За Божията благодат, която действа във всеки един от тях. Той надскача техните грехове и ограничения, които по-късно ще адресира, но сега ги надскача и се съсредоточва върху Божията благодат, за която е сигурен, че действа сред тях и ги променя. Без съмнение те съглушават сърцето му. Без съмнение те го разочароват и го обезсърчават, може би. Но той не може да пренебрегне Божието действие от тях и да не му бъде благодарен за това. Колко много зрялост се иска да можем да имаме погледа на апостол. Да можем да надскочим себе си и да видим Бога. Дори когато става дума за недорастите ни братя и сестри, които ни разочароват всеки ден. По-лесно е да се затворим. По-лесно е да се скрием в себе си. По-лесно е да ги подминем дори. Но много по-трудно е да видим, че Бог действа в тях, както и в нас. Апостол Павел си е създал този добър духовен навик да вижда Божието действие. Върху почти всяко свое послание. Той започва с благодарност за вярващите, които пише. Изключение прави само посланието му до галатяните, защото той е загрижен за техния компромис с самата вест на благовестието. Този проблем е толкова важен, толкова съществен, че той се захваща с него още с първите няколко думи. Въпреки че пише за да адресира проблем в църква или пише до отделен човек, той не забравя да благодари Бога. Живот в благодарност към Всевишния, живот на радост и благословение. Живот в благодарност към Бога е прозрение, че Той работи, променя, действа дори в най-безнадежния случай. Живот в благодарност към Бога е признание за Неговото действие и у нас самите, в нашите семейства, дори и у най-закоравелия грешник. И така, ние се спряхме на благодарността на Господа към Бога. Нека сега на второ място да се спрем за причината на тази благодарност. В 4 стих е записано: винаги благодаря на моя Бог заради вас, за Божията благодат, която ви е дадена в Христос Исус. Винаги благодаря на моя Бог за вас сам или поради. От тук нататък до края на стих 8 Павел ще ни даде причините, поради които благодари на Бога. Винаги има причина да сме благодарни. Благодарността не стои във вакуум,
не е като махало, което можем да се поклащаме, да го поклащаме в различни посоки. Има сериозни причини, поради които следва да сме благодарни на Бога. Апостол Павел благодари за Божията благодат, която е дадена на вярващите в Коринт, в Христос. Основна тема в творчеството на апостола е темата за благодатта. Тя е толкова важна, защото е силата на Бога да спасява, силата на Бога да променя, тя е милостта на Бога да прощава, тя е милостта му да новоражда, тя е съпътстващото му присъствие в всекидневната ни обхода и борба с греха и самите себе си. Неговото благоволение към нас, неговата благодат към нас ни пази да сме в Христос от вечността до вечността. Обърнете внимание на глагола, който е записан в края на 4 стих. Благодатта е дадена или подарена на гръцки. Тя е напълно завършено действие в миналото. То ни връща в Деяния 18 глава, където е записано, че Павел проповядва благовестието и тогава Божията благодат се излива и спасява хората от църквата в Коринт. Тогава Бог отваря очите и ушите, новоражда сърцето, прави път до Него на своята спасителна ръст. Тази Божия благодат е толкова прекрасна, че взема най-отявените грешници от този град на разврата и ги прави свети на Господ. В Коринт е нямало малък грех. Жителите му са грешали и то открито, без да се срамуват. Такъв е бил лайфстайла на това общество, че да живееш грозно, грешно е било всъщност модерно. А Божията благодат обръща към Господа пияници и ги прави ученици на Христос. Проститутки стават последователи и последователки на Господа. Крадци и убийци стават поклонници на Спасителя. Тази чудна благодат се дава, тя се подарява на хора, които нямат никакви заслуги към Бога, които не се интересуват от Него, които не щат и да знаят за Неговото Слово. От човешка гледна точка няма обяснение за съществуването на църквата в Коринт. Няма логика там да има Божие събрание. На никой не би му хрумнало, че може да има свети в този нечестив град. Божията благодат извършва всичко за прослава на своя автор. А този автор, този източник на благодата е самата Троица. Апостол Павел е записал в края на 4 стих, че тя е Божия и е дадена в Христос Исус. Тя идва от Бог Отец, Бог Син и Бог Святи Дух. 3 стих пише: благодат и мир да бъде на вас от Бога нашия Отец и от Господ Исус Христос. Бог Отец е източникът, който преди създаването на времето и пространството е замислил по своето благоволение да ни спаси. Бог Син, Господ Исус Христос е посредникът в даването на тази благодат. Без Неговото спасително дело ние не можем да се надяваме на мир с Бога. Бог Святи Дух е този, който ни новоражда и отваря сърцата ни за Господната милост. Той е този, който ни освещава всеки ден да виждаме и разбираме по-дълбоко Божията благодат, за да сме повече благодарни за нея. Тя, Божията благодат, не е нещо, което може да се изпита извън Божието действие в сърцето на човека. Тя е Божия милост, която се изпраща въпреки човешкия грех, въпреки човека изобщо. Нямаше нищо благородно в Коринт, което да преклони Божието сърце, за да спасява. Нямаше дело, което да го впечатли толкова, че да пожали тези грешници от своя справедлив гняв. Да изпрати своя възлюбен син и до тях. Нямаше нищо в моето сърце, което да накара Бог да ме обърне към себе си. Аз бях грешник, не по-малко виновен пред небето от всеки един коринтян. Но Бог реши да се докосне до мен и да ми покаже да видя Неговото царство. Едва ли и от теб е имало нещо достойно за спасение? Едва ли ти си бил толкова чист, че да накараш Божието око да те забележи? Нашето спасение идва от Бога, то не е от нас.
Ние нямаме никакви заслуги за Него. Затова благодарността ни трябва да е толкова. Обърнете внимание на последната фраза в самия край на четвърти стих. В Христос Исус. Тя е много важна за апостола. В Христос Исус е словосъчетанието, което отключва цялото творчество на Бога. За Него то е толкова важно, че в своите 13 послания Той го използва 164 пъти. А тук в първите 10 стиха на първа глава на това писмо, то е записано на 11 места. Нашето единение и съединение с Христос започва от преди създаването на световете и ще продължи през вечността. В Него ние имаме всичко в живота си. Всяко едно благословение идва, защото сме в Христос. Извън Христос няма как да сме спасени и интимно благословени от Бога. Само в Христос можем да се наслаждаваме на Божията благодат. За тези истини Павел пише в своето послание до Ефесяните, 1 глава, 3 до 6 стихове. Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който в Христа ни е благословил със всяко духовно благословение в небесни места, който ни е избрал в Него, преди създанието на света, за да бъдем святи и без недостатък пред Него в любов, като ни е предопределил да му бъдем усиновени чрез Исуса Христа, по благоволението на своята воля, за похвала на славната си благодат, с която ни е обдарил в възлюбения си. Няма благодат извън Христос. Няма изкупление извън Христос. Няма новорождение извън Христос. Няма вечен живот извън Христос. Който не събира с Христос, той разкидава. Да сме в Христос е най-голямото благословение, което можем да си представим. Колко трябва да сме признателни на Бога, че ни е поставил в Христа и имаме надежда и живеем в Неговото име. Представете ли си да сме като хората, които не познават Бога? Какъв щеше да бъде нашия живот сега? Окаяни нещастници, които се чудят какво да правят на тази земя, които и не искат да помислят за смъртта, които, въпреки че не биха го признали, са изтъкани от проблеми, съмнения, страхове, които нямат отговор на почти нито един от сериозните въпроси на ежедневието, които не знаят какво е истинска любов, надежда, мир, блаженство. Да си в Христос е най-важната причина за благодарност към Бога, защото сме в Него поради Божията благодат. Една друга причина за благодарност. Чуйте как се почва пети стих. Че в Него се обогатихте в всичко. Забележете какъв е такъв широк е обсега на Божията благодат. Коринтините са богати във всичко. Всеки вярващ е богат във всичко. Във всичко, което принадлежи на Христос. Тъй като светията в църквата е в Христос, той има всичко, което е Христос. Господната праведност е Негова. Светостта на Исус е Негова. Взаимоотношенията му с Отца са Негови. Богатствата в небесни места са Негови. Христовият живот е Негов. Христовият кръст е Негов. Той е наследник на Христовото царство. Той ще управлява заедно с Христос в новия свят. Коринт е бил много богат град. Хилядите пътуващи търговци и прекупвачи, безбройните кораби, които са преминавали през Коринтския проход, занаятите, които са се практикували там, храмът на Афродита. Всичко това е носило несметни богатства. Жителите му не са живели лошо. Павел пише за едно друго богатство, което е много по-превъзходно от това времено. То е богатството да си в Христос. То е богатството, което всеки човек търси, но знайно защо не го търси от Бога. Човек търси истинска правда, истинска любов, истински взаимоотношения, истинска надежда, но тъй като не ги търси в първоисточника, се не може да ги намери.
Апостол Павел казва, че само в Христос всички тези неща са наш дял, наше богатство. Ние сме богати хора. Ние сме с голямо наследство. Няма как да не сме благодарни за този широк, огромен обсег на Божията благодат. Не само това. Не само това. Апостол Павел казва още, че коринтините са обогатени във всяко слово и във всяко познание. Вярващият не е само богат в Христос. Той има дълбоко познание както за Бога, така и за себе си. Поради връзката си с Исус, той знае за неща, за които и най-мъдрият невярващ не подозира. Знае кой е Бог, знае кой е Създателя на всичко, знае за Божията благодат, знае за своя грях и грехът на човечеството изобщо, знае за какво е на тази земя, знае къде ще отиде след смъртта, знае за кръста, знае, че ако нещо внезапно се случи с него или негов вярващ близък, ако премине през долината на смъртната сянка, Господ ще е с него и разделата с другия ще е само за кратко. Така че дори неговата скръп е различна. Всички и много други неща християнинът знае. С богатството на това познание, той е обдарен поради връзката си с Исус Христос. Не само, че има познание, но той има и слово от Христос. Когато е питан за своята вяра, да говори, да благовества, казва на другите. Божията благодат дава сили и дързост на вярващия да бъде свидетел, където Бог го е поставил. Често съм се питал, как ли са издържали мъчениците на вярата? Как ли са намирали сили да кажат думи за Христа и на своите мъчители? Ако прочетем книгата Деяния, ще се дадем отговор на тези въпроси. Бог е този, който е давал и дава точното слово на точното време. Давал е и дава мъдрост и дразновение, когато е необходимо. Обстрелът на светската мъдрост, на който са били подложени коринтените, не може да се сравни с силата на благодата на точното време и точното място. С дълбокото познание за Бога, света и човека. Само Божията благодат ни дава този широк диапазон. Познаване на истината, познаване на истината и свободата от неистината. Как става това познание на вас? Според както се е утвърдило у вас Христовото свидетелство, пише в 6 стих апостола. Тук Христовото свидетелство е Евангелието, свидетелството за нашия Спасител. Но забележете как благовестието се утвърждава от нас. У нас глаголът е в страдателен залог. И означава, че някой друг върши действието. Тук Бог извършва действието. А коринтяните са само приемащи това действие. Божията благодат е тази, която отвари сърцата. Святия Дух е този, който свидетелства с нашия дух, че благовестието е истината за Христос. Аз може да проповядвам цял ден, може да благовествам цял ден, но ако Божия Дух не убеди грешника, че това, което му казвам, е истина, той няма да го възприеме изобщо. Да влезеш в взаимоотношение с Христос поради Божията милост, поради Божията благодат, да ти бъдат простени греховете, да имаш нов живот, е заради действието на Бог в теб. Едва ли някой осъзнал тези истини, няма да е признателен на Бога и няма да му е благодарен всеки ден. Бог не само утвърждава свидетелството си за себе си у нас, но Той дава всичко необходимо, за да ходи вярващия с Него. Така, че вие не се лишавате от никакъв дар, като очаквате откровението на нашия Господ Исус Христос, казва Павел в 7 стих. Коринтяните са благодарени с всичко необходимо в очакването си на второто идване на Спасителя. Бог своята благодат не прави разлика между заможните и бедните християни. Факта, че коринтските вярващи са от по-особен контингент, не ги прави втора ръка хора пред очите на Бога. Те също имат пълният набор от благословения,
както вярващите в Ефес, Солун, Галатия, Йерусалим. За Бога няма значение от какъв социален или образователен статус си. Няма значение дали си пастир, дякон, някой друг служител в църквата или просто посещаваш ли си просто член на църквата. И на тебе е дадена възможност да общуваш с Бога. И на тебе са простени греховете. И на тебе е обещан вечен живот. И ти ще царуваш заедно с Христос. Божията благодат е достатъчна за всеки, когато Бог спасително е докоснал. Тя ще крепи всеки от нас, докато не видим Господ открит в своята слава. Това ще бъде най-голямата проява на Божията благодат към нас. Хубав повод за благодарност. Докато дойде този ден, коринтяните ще бъдат пазени сигурно до този момент. Не само това, но Бог чрез своята милостива грижа ще направи вярващите в този град утвърдени, стоящи твърдо до края, до явяването на Спасителя, до деня на съда, до момента, в който всеки ще се изправи пред Създателя. Въпреки че сега тази църква е изтъкана от множество проблеми, въпреки че вярващите там са духовни бебета и живеят един почти плътски живот, въпреки че има толкова много разминаване между веста на благовестието и живота на коринтяните, Бог няма да ги остави в едно и също положение, на едно и също духовно равнище. Те ще бъдат твърди до края. Ще устоят на всичко до деня на Господа. Ще бъдат без укор пред Него. Сега сигурно има за какво да бъдат укорявани. Но Бог, чрез своята благодат, ще ги доведе до положение, в което никой за нищо няма да ги укорява, дори и Той. Благодарение на Него, те, а и ние днес, няма да загубим спасението си, а ще го видим такъв, какъвто е. Каква надежда за всеки един от нас, каква неземна благодат към всеки един от нас. И ние сега се борим със своите слабости. И ние сега не можем да се справим със себе си. Но Бог в своята милост и грижа няма да ни остави в това състояние. Той ще ни променя и ще ни пази, докато дойде Той още веднъж. Да го видим такъв какъвто е. Да му се поклоним като на цар, както тяхме преди малко. До тук говорихме за нуждата от благодарност към Бога, за причината за тази благодарност, Божията благодат. Нека сега се спрем на поръчителя, на гаранта за Божията благодат. На какво се основава тази прекрасна, красива картина? Не е ли всичко много хубаво, за да е истина? Апостол Павел насърчава коринтяните, че за всичко това гарантира лично Бог. Бог е този, който ни е дарил това чудно спасение. Той е този, който ни е повикал от греховния ни живот. Отново Той е този, който се обхожда с нас милостиво и благодатно. Той е този, който ни прави богати с неземни богатства. Бог е, който ни прави твърди във вярата и ни превежда от началото до края, като винаги е с нас. Дори като не се увери, че ще видим явяването на Сина Му, нашия Господ Исус Христос. И във всичко, казва апостола, Той е верен. Няма да се отметне. Няма да забрави. Няма да ни обърне гръб. Няма да се откаже от нас. Ако аз мога да съм неверен към Него, Той ще остане винаги верен. Ако ние не можем да сме неверни към Него, Той ще остане винаги верен към нас. Каква утеха е това за нашите плахи стъпки с Христос? Колко радост ни дават тези думи на Апостола. За да изпиташ всичко това обаче, трябва да си в Христос. В Христос да си. Той, Твой Господ, простил ли греховете ти? Покаял ли си се пред Него? Ако не си, направи го сега. Помоли го да влезе в сърцето ти и Той ще те преведе през бурите на живота. Ще ти даде сила и мъдрост. Ще те пази и направлява. Ще те променя
и утвърждава. Ще те доведе до онзи момент, когато ще го видиш като свой спасител. Ще ти подари вечен живот, вечна радост. Защо? Защото уверен е Бог, чрез когото бяхте призовани в общение с Неговия Син Исус Христос, нашия Господ. Амин. Святи и велики Божи, благодарим за Твоята вярност, за Твоята милост, за Твоята грижа. Благодарим за благодата. Благодарим за църквата. Благодарим за всеки един от нас. Малък, голям, беден, богат, учен, не чак толкова. Господине, молим Те да ни утвърждаваш чрез Твоята благодат, да живеем достойно живот за Тебе. Молим Те да ни помагаш тогава, когато сме слаби, да вдигаме взора си към Тебе. Молим Те да ни учиш да търсим лицето Ти, да бъдем близо до Тебе. Молим Те. Ако ние сме неверни, Господи, Ти верен да останеш. Молим Те да бъркаш дълбоко в сърцето ни и да изваждаш нашата греховност. Да ни помагаш да се отричаме от греховете си и да вървим с Теб, от Теб, в Теб. Молим Те, не ни изпускай от ръката си, защото знаем, че ще го направиш. Амин. Thank you.
пребъде с всички нас, с нашите домове, с нашите деца, с нашата мила сестра Станка, с църквата на това място, с църквата в квартал Коматево и с църквата по целия свят, сега и през цялата вечност. Амин.